И здравейте всички! Това е първото видео на Minecraft Survival. Само си оправя малко настройките. Така, добре. Вече имам доста абонатите, които ви благодаря. Аз съм качил едва 2 видеята. Предполагам, аз казах на няколко човека. Те предполагам са казали на други или нещо подобно. Гледам. Така. И започвам. Добре, радвам се, че ми пусна дърво, тъй като когато се опитах да снимам преди 2 минути 3, първо бях на 1.9.4 и ми връщаше дървото и на 1.9.2 също ми го връщаше. Сега си на 1.9, само 1.9, което означава, че всички нови неща ги има, просто не съм на новата версия. Да, също така виждам, че клиповете ми имат вилове, което се радвам. Кажи. Най-вероятно първото нещо, което ще направя да се билдна крафтинг тейбъл и оръжия и инструменти. Ще оставя не. Така. Бам. Мога да прави 2. Добре, както и да е. Ще живеем някъде близо до спалн мястото. Да. Но първо трябва да ходим да копаме някъде. Ето тук. Най-вероятно ще ми трябва само малка основно въглища за този епизод, но другия на 100% трябва да намерим айрон. Може и да се направя някаква отначало по-малка къща, колкото за вечерта. Както аз правя в Minecraft от край време. Правя си една дупка. И да, това е. Е така си. Е така е. В смисъл, нали като.
Така, но тук съм. Може да се спра за малко. Буквално то беше една минутка. Така, още един, така че имам време да събера още малко дърво. Ох, къде са? Много ачивмент. Чак сега. И аз в принцип събирам само обикновените дървета, просто ми не знам, харесват ми много. Ох, така, там има такъв каменен байом, където мога да открия доста бъдеща. Така че смятам да отида бързо. И пък ако намеря даже айрон, но айрон отгоре принцип няма. Тези дървета станаха много чести в 1.9. Ох, не, това не е. Вече да се чудиш откъде може да ти изникне такова грамадно. Не, тя пък. Това ще го оставя там. Не е късно да се променя място на къщата, тъй като все още не съм почнал да строям. Така че ако ми хареса някъде друго място... Вау! Много обичам като се бъгва така. И така. Вау! Ох, нещо чанковете ми бъднаха. И май не смятат да се режат. Понякога ми бъдат чунковете, гливи ще поземат какво се случва. И бъде да вървиш между другото, така като се бъгват чунковете, много лесно може да откриеш. Но то било само една скала, то с каменния. Всъщност смятам, ето да ми е къщата, че сега ще ви покажа. Виж както виждам тук е така на височко. И не знам, просто на високо ми е някакво по-яко. Смятам е така, от тук да има стълбички и тук да има стълбички и тук долу ще го направя като някаква градинка, тук е смисъл нагоре и назад да ми е къщата. А сега видях въглища е там. Няма кирка. Се щупи сегелната. В мисля. Къде? Замени. XP-то. Не е тук. Този бък е този. Не, той сега не става. Не знам как става, кога става и защо става. Добре, почва да се стъмня, правя си кирка. Взех ли с крафтинг? Не, аз го оставих там. Иначе... Не знам. Може би... Какво ще правя? Ще направя крафтинг, би съм го се върна го взема. Много назад. Може би да работя по къщата, докато е нощ. Ще се направя пак. Ще се направя на каменна кирка.
Така. Добре, сега тук ще почистя. Също така има лава, която може да осветява вечерта и някакви такива. Сам. Тук 100% няма да го оставят дърт. Така че ще го изчистя. Защото дори да изглежда така, няма да го оставят дърт и без това ще трябва да го чупа. Не насам, не вече. Така най-вероятно ще го направим. Чакай. Така. Чакай. Не. Така. Не знам. Ще го измислим. Сега го махам дърта. Само тази платформичка догоре ще оставя. Всъщност също едно тук горе вече ми е къщата, където също няма да дърт, така че изобщо още сега няма да го правя. Сега ще само откъде тръгват, може би стъпчките ще тръгват от тук, като за отпред. Ще ги направя така, големи. Ще ги направя такива големи. И светенца отстрани. И тук ще е входа, там отзад ще е задния. Тук ще ми е градинката, назад изобщо цялата къща ми е свободна. За мен си. Като почнаха да излизат зомбита, забелязвам едни от тях. Но съм гладен, тъй че ще се направя меч. Да убия една-две крави или прасета също взех, че. Така. Арбе. Печка все още не съм се направил. Тъй, че сега ще направя една. Nice. Така, ако ще почвам от някъде да работи къщата, трябва да почна от най-отпред от самия вход. От самата пътечка там. Така че аз смятам всъщност да я почвам. Като че ми трябва слабове за нея. Не. По-добре да направя така. Арба. Не. Ама цъкам дясно. Така. Не стълби! Въй. Какво ми стана, направих стълби? Такива. Ще ги използвам за нещо, но точно сега не. Нали ще стигна? Ще ги използвам, но не и сега. Сега исках да направя оградки. Не свърши, карай шлеза. Няма да хабя повече. Меча ми.
Така. Видях овци долу, тъй като тъй, че може да отида, взема да тогава ще стане ден, предполагам. Ако ще изгря слънцето, трябва да изгря от там. Поне мисля... да. Така. Значи почвам. Пак. Карай, ще събирам дърво. Как се правиха сега на пчелорадки? Чакай. Така ли бяха? Не, така се правеше значи Пенскит, да. Който ще ми трябва всъщност един. И така се правеше оградка. Да, добре. Така, нямам дърва повече, така че надявам да ми стигне поне за да го почна, нали, като цяло. Може би това е така, ще го оставя, не, ще го махне него, защото от дърт, в смисъл, дърта не е. Ще го направя от каблстоун. И по-нататък ще го променя, няма и не всъщност може да го оставя от каблстоун. Малко. Ау бе. Да, че сега не знам къде ми е меча път. Винаги трябва да се го държа от другата ръка. Добре, те сме малките, но колко ми трябва да умра долу? Колко ти трябва да умреш, бе? Голямо манярче. Ще ме уби. Малко му стана всъщност. Сега заради него ще на грешното място. Да. Не, той там трябваше. Така и от тук направо. Не, тук вече почва къщата, смисъл тук. Така че бих направил само тези трите, а отстрани не. Пак ли ти бе? Добре, не. Смечи, this is not my damage case. Да, бягам от малко зомби на половин сърце. Очаквам го. Така, ще спра видеото набързо, докато отида да взема айтемите, тъй като аз ги помня къде са. Или поне така мисля. И сега идвам. И така, тук съм. Открих го. Всъщност не ми отне много време, тъй като това е доста близо до спауна. И да, заради, че не съм се ги чикнал и не съм учил на геймът 1, почнах по-рано. За да видя, че не съм ги чикнал, се безумно от земята. Даже ако някой мисли, че имам нещо в повече или като да мога да провери какво съм имал. Да. Него е там е спал, защото ако
Така. Понега пак почна така да бъде. След това ще се чупят сами. Ще бъде да свадя. Тя се щупила. Почвам да ги поставям пак. Че и кабелстън няма вече. Трябва да са точни. В смисъл е така. И после отдолу ще е запълнено с дали, защото... това е много гадно. Тъй като бъгва. Гледайте сега това бъгва. Не мога да разбера, що бъгва. Той сега ще се щупи, де. Ама трябва да го чакаш. Аз като го чакам ще чупя иска напред. След това като се чупят сами. И те. Така. Ще има някои, които се чупят, има някои, които не се чупят. Това е някакъв... Не, това не е бъг, това хората го определят като лак, ама в смисъл няма такова, когато не си в пълно Minecraft. В смисъл, ако си в някакъв сървър, разбирам да има такъв бъг от лак, дали от хостара. Ама това е синглплеер гейм, предполагам няма как да стане това нещо. А на мен доста често ми става така. Не, всъщност не е често, но случва се. Им свършим и кабелстоуна. И смятам това да е за видеото. Да ви е харесало, може да лайкнете, да сабскрайбнете и да коментирате нещо, какво да играя и така. До скоро.